Зелен чурчик, който не яде, той голям не ще да донесе. Не ще има розови стълни, всеки ще го победи. Подаваме газ. Ще успее ли днешният Патанински лайф да успее да пробие трафика, защото днес много деца, скоростта трябва да е съобразена. Международният ден на готвача, всичко това ви го показваме. Останете с нас, има какво да видите. А както виждате, каква е обстановката тук? Деца от всички училища в София. Разбира се, днес те са в ролята на шефа готвачи и ще покажат своите умения. Знаете проблема с това, как децата не се хранят здравословно, но въпреки всичко те имат така знанието, умението да приготвят храна. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате и откъде сте? Ами, много ми харесва експерименти. И имате енергия. А какво ще направите днес всичките тук? Ами, ще направим свои салати и такива вкусни штуртики. Штуртики е много яко. Виждам, че си Мария Михайлова, нали? Да. Георгиева. Да. Осмо соло в Левски, четвърти Б клас. Да. Всички ли сте от четвърти клас? Да. Я да ви чуя, какво сега ще направите? Салата? Ами, може би салата, каквото и да е. А виждам, че сте подготвили тук. Всички. А откъде взехте продуктите? Ами, те са подготвени. А, и вие само трябва да приготвите. Да. Страхотно. А каква ще е тая салата? Може би от спанак, що ми има спанак. А, с салата от спанак. А вие храните ли се здравословно? Да. Щом се налагате на спанака, значи наистина се храните здравословно. Очаквате ли тук да се получи купона? Да. После всичко ли ще изядете? Ами, разбира се. Еми да, правил. Ти как си казваш? Аз съм Яна Тодор Иванова. То, ти от кой клас си? И ти от четвърта? Да. Какво пише? Бързите готвачи. Да. А тук състезания ли ще има нещо? Не знам. Може би. А, ще би име. Добре. Дайте да чуем и другите. Здравейте. Как се чувствате вие? Добре. Ще стане ли парти с много храна? Да. То си е като на детски рожден ден, нали? Да. А има ли храна, която да ви хареса и искате сега веднага да я изядете? Не. Да. Какво ще направите вие днес? Салата! А, салата. Това ли най-лесно се прави, салата? Да! Да! Ще е екзотична! А, палачинки вие? Да. А, не, нямаме много палачинки! А каква салата ще направите? Не знаете това. Селева с плодова! Вкусна! Вкусна! Ще убиете човека, бе! Наистина ме малко... Дайте да отидем тук да видим. Това между другото тук са шеф готвачите. Да видим сега какво ще направят. И вие май сте се ориентирали салата да правите, нали? Да! Като гледам салата с панак, царевица и още много добавки. Моцарела гледам има. Да! Очаквате ли да стане хубава салата и да я изядете с кеф? Да я изядем. Ти как се казваш? Александра. На колко години си, Алекс? На 8. А, ти сама вкъщи правиш ли си салати понякога? Или разчиташ на мама? Разчитам на мама. А ти си правиш ли? Да. Какви салати си правиш? Ти си с краставица, с зеле. А, само витамини, нали? Да. А храните ли се здравословно вие? Да. А, я да чуваме тук този малък шеф готвач. Жоро, Жорко, нали така? Да. Ти си от четвърти клас? От трети. А, от трети Б? Да. 400 соло и пастьор. Кажи сега какво днес ще направите тук с твоите съученици. Ще направим салата и... И... Какво? И салата? То си не е малко това като предизвикателство. Краставици, салата с моркови. Неща. Ще си хапнеш и едно морковче. Ти не си ли хапваш така морковче, докато прави салатата? Я си вземи едно морковче и си хъпни. Ето тук пред камерата да видим. Я, браво, Жорко. А, дега.
едно морковче, така за витамини, малко за настроение. Добре, после ще видим каква е салатата. Я да видим тук шеф-готвача. С тези мълчугани добре ли са работни? Ами да, много са послушни. Те са мастър-шеф, нали? Да. Ще успеят ли днес да направят салата? Със сигурност, със се съмнявам. А каква е идеята на самото занимание? Всички тук се събирате? Да, и правим здравословна салата по техен избор. Защото децата в ежедневието успяват ли така да се хранят здравословно? Защото това е голям проблем, нали? По-скоро не. С тестото, с парчетата пица? По-скоро не. Я чакай да ги питам. Вие хамбургери ядете ли? Ми понякога само. То не може. Няма как, то не може само салати, нали? Да. Няма как. Така е. Ти тук какво ще се включиш днес? Ми мисля да направя салата с спанак, чери домати и морковчета. Ага. А иначе вкъщи остава ли ти време от толкова много учене си направиш една салатка? Не. Не, нали? Кой е шеф-готвача на салатите вкъщи, мама или тати? Ми не знам точно, но мисля, че и двамата. Защото ти си още малък, ама мъжете са царе на салатите, особено вечери, като пият по една истинска така ракия и си стават нещата. Вино. Какво казваш? Като пият по ракия и вино. Еми, да бе, то не може. Добре. Стана ли ти салатата? Да. Гледам, че си я овкусил. Сложил си добро количество черен пипер, нали? Да. Обичаш ли черно пиперче? Да, обичам. А салатата какво има в нея? Има спанак, царевица, маслини, домат, ето... Както се казва, нещо има ли нужда да ѝ добавиш? Ами, мисля, че не. Ако искаш малко магданоз, ще ѝ служи. Би било добре, здравословно. Магданоз. Ето го бе, свършил ли е вече? А така, здрасти. Здрасти. Как си? Добре. Ау, каква хубава салата си направила ти. Много добре. Тази салата, като гледам, кисело мляко. Спанак. Да. Чери домат. Да. И още? Царевичка гледам. Да. Сама ли си измисля? Да. Браво. А откъде си научи да правиш такива салата? Еми от него. Измислих си я сама, здравословна и хубава. А така, ти обичаш ли да си правиш салатки? Да. Добре. А остава ли ти време? Не, много за ученето и домашните. А така, я сега тук не ще кажи на камерата. Видиш ли тая камера 3, която те гледа? Кажи, аз правя най-яката салата. Аз правя най-яката салата. А така. Понеже сте ми приятелки, ще спете ли една песен или само... Айде, моля ти си спе една песен, която ти дойде отвътре. Ето тук Чичо Тони с камерата ще те снима. Добре. Дизи ми микрофона и спе една песничка. Искам да съм някой ден фея или супергерой. Всички хора по света искам съвсем сами, този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глади, страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, най-красива. Патерински лайф. Как си, Бояне? Добре. Това ли е твой салат? Да. Ама ти вече си я поизял? Не. А, не си ли? Еми, много скромничка. Ми като свържиха продуктите, какво да правя? Аз съм Стефани. Аз съм Петя. Готови ли сте вече с салатата? Да.
Страшно сте. Това ли измайсторихте? Да, съм гладна и сложих много. Какво е сложи? Ами сложих и бейби спанак, чери доматчета, моцарела, маслини, чушка, чери доматчета и царевица. Значи нещата са се получили? Да. Браво на вас. Стефани, ти, твоята къде е? Така хубаво си я направил, че не искаш въобще да ядеш от нея. Да. Много си се постарала. Браво на тебе. Правиш ли такива салати и вкъщи? Понякога. Браво, браво. Ма виждам, че имаш опит така. Понаучила си се. Да. Добре. Това е салата на Стефани. Кога ще почваш да хапваш тази салата? Еми, когато кажат. Добре, когато кажат. За сега остави е така да и се радваме. Еми, това е. Патерински лайф, изпотих се, но това е, когато си с деца, няма как да е по друг начин. Останете с нас. Друго си е, когато си шеф готвач и вече започнеш автографи да даваш. Има ли днес конкуренция? Конкуренция? Не виждам. Аз винаги гледам на професията като... Особено те са подрастващото поколение за новите готвачи. И, в наша... Да, и в нашата работа ние като събираме известните готвачи или на добри, на хубави ресторанти, сме най-големите приятели. Разбира се, на работното място тогава всеки показва какво може. И тук децата, идеята е да свикнем и в България да сме заедно, да се борим за едни цели заедно, което тук правим днес точно по-здравословно хранене, децата да имат удоволствие от това, което ще ядат в училище или ще си правят от вкъщи за училище. И важното в момента се забавляваме. Това е най-важното, да. Витаминозна салата. Бе, гледам, спанак много имат. Това ли е нещо ни липсва? Не ядеме май достатъчно спанак. От забързания живот, който водим напоследък, забравяме старите си традиции. България има много добри стари традиции на даже храна, повечето храна е изградена на зеленчуци и плодове. Така че трябва отново да се припомним и да възвърнем старите традиции. Както се казва, да се върнем към основата и към това, което да, я създава. Да, да. Добре, оставам те тук да даваш още автографи. Благодаря ти. Те, само да ни кажеш. Андрей? Андрей Токев. Токев, точно така. От Мастършеф. Мастършеф? Да. Всичко е наред. Добре, жив и здрав. Да кажа нещо. Много поздрави на всички мои приятели и на моите роднини. Айде га. Моите мама и тата. Айде га. Това е Патерински лайф. Гледайте ни. Винаги сме там, където има много салата. Гледам, че си много старателен. Това мед ли е? Да. А какво си направил там? Някаква салата. Гледам, че си много старателен и си направил салатката вече. Да. Сам ли си я направил? Да. Никой не ти помогна? Никой. Абе, гледам, много готино си направил черно и бяло, сол, черен пипер. Да. Мераклия си? Да. Обичаш ли да правиш салат? Да, много. Браво на тебе, личи си. Крис, ти ще се справиш, нали? Да. Няма да ти преча, само ми кажи каква салата е това. Салата Крис, нали? Да. Е, това е, салата Крис. Виждате, тук вече нещата са на много сериозно ниво. Който е гурме. Който е гурме, ли? Да. Ама си личищите сте създали работна среда, малко сте разлели соевия сос, а? Да. Да. Браво, браво. Така е. Обещавате ли всичко това, после да го изядете? Не, абсолютно не. Аз ще си го изям. И четърчето. Добре, добре, ще видим после. Не, просто направих нещо. Абе, твоето е много готино. Соев сос? Не, соев сос е зехтин. Не, зехтин. А това черното... Да, черно нещо. Да, оце. Аз се опитам да я... Балсамико. Най-обичам зелената салата на бал. А така. С съставките. Добре, момчета, оставам ви да творят. Също салатата, само че на мама. Добре, оставаме ги да творят. Ние вече натворихме.
обичаш ли да готвиш? Много. Вкъщи понякога, само понякога, когато мама е изморена, ние и правим вечеря. Кои вие? Аз и сестра ми. Вярно ли е това? Да. Не ме лъжиш, нали? Не, ако искаш, питайте. А, добре, значи ще се разберем един път да направиш една салата и да ти дойдем на гости. Добре. Коя е любимата ти салата? Нямам. Най-много обичам да правя гръцката. Гръцката? Да, на мама най-много и харесва. Кой слагаш на гръцката салата, освен маслини? Аз до там знам гръцката салата. Томати, краставици. Сирене има ли? Да, има. Само че слагам друг вид сирене от нормалната. Моцарела слагам. А, по-добрия вариант, нали? Да. Е, той тук гледам, има моцарелки. Е, страхотно. А да ни кажеш, остава ли ти време да ядеш здравословно и в училище? Да. Храните ли се така? Да. Това е най-важно. Ама ние правим вкъщи само здравословни. И така трябва. Да. Я да ви чуя вас тук. Здравейте. Вие сте готините готвачи, нали? Да. Ама сега не разбрах, тук ще има ли състезание, кой ще направи най-яката са? Между класовете. Да. А, някоя песничка за витамините, знаете ли? Витамини и минерали. Ще чуваме ли тази песен да ви поздравите с витамини и минерали? А, по телевизията, да. Добре, дайте да я чуваме. Витамини и минерали, без които сме разбрали, че живота не може. Не я знаем, де факт. Абе, я салатата, хвалете и ще научите песента. Добре, благодаря ви. Много сте бързи ви. Благодаря. Така, как иначе, забавлявате ли се? Да. Получава ли се така хубава салата? Да, искам да импровизирам, да видя какво ще стане. А кога ще изядете салата? Не знам. Още не бързате, нали? Не. Така, добре. Да видим какво се случва тук. Тук също кипи труд. Тони, дай да видим тук какво се случва. Международният ден на готвача. Днес малчугани заедно с шеф-готвачи ще направят салата. Разбира се, те са от различни училища в София. Я да ви видим. Какво правите вие? Как сте, момчета? Добре сме! Но вие вече я направихте тази салата? Да. Да. Още по-рано. А, така. И сега вече какво ви остава да си хапвате? Да. Ама хубава ли я направихте? Да. Поне моята. Я да пробваме нещо. Почерпете ли не? Или? Не давам. Не, бе, няма да взимаме сега. Защото когато и сме на работа, не трябва да ядем. Ама вие правите ли ги хуи тия салати извън състезанието? Да. Колко пъти правите салата? Ами аз вкъщи много правим. Така ли? Коя ти е любимата салата? Я вам те да кажете, бе. Любимата салата? Да. Любимата салата ми е такава обикновена. Краставици, домати. Да. Да. А твоята? Овчарската. Е, овчарската и на мене ми е любима. Защото има шунка в нея, нали? И аз си падам като в салатата има месо. Това сега вече няма ли да го ядете или какво става сега? Ами, може ни дават, иначе ще го ядеме. Не се знае кога ще го ядеме, трябва да се изчака. Може цял ден не седи така. Да. Добре, някоя песничка знаете ли за витамините? Пеете ли си докато правите салата или? Не. А, чушки и домати, не го ли знаете това? Не. Аз съм го слушал като малък. Е, да, ти вече си голям, ти си шеф готвач, сега се занимаваш тук с детски песнички. Добре, дайте да видим там организаторите. Явно там е... Ще го излучим и ще го има в YouTube, така че няма да се притесняваш, ще си го видиш. YouTube? Да. Как се пише? Канал3.bg сайта напишете и ще го видите. И сега да продължим. Нормално, това е телевизията, хората се интересуват лично. На мен вече ми стана малко топличко, не знам дали да не остана да хапна една салата, но да видим организаторите. Я да видим тук шеф готвачите, здравейте. Получават ли се нещата? Как е работата с малките? Еми, получават се, да. Добре, добре се слушат, не? Ама така гледам, че много добре си партнирате. В смисъл такъв, те помагат, вие също. Да, да. Аз разбрах, че тук моето скромно проучване показва, че децата в ежедневието си правят много често салата. Е, да. Което не е лошо.
Не. Трябва да се хапват витамини. Така е. Добре. А каква е цялата церемония? Сега се правят нещата, после се консумират, нали? После се консумират, да. Е, това е най-готино. И най-важното е здравословно храна. А, е, това е, защото, признавам си, сигурно не всеки се храни здравословно. Да. Това е жадневие. Абсолютно. И ти, аз въпреки, че и ти си готвач, колко време се занимаваш? Няколко години. Ама доставя ли ти удоволствие? Да. Ама да си признаем... Аз все още не съм готвач, аз съм по-скоро на практика. Ага. Все още. Ама да си признаем, ама мъжете са по-добри готвачи от жените. Еми, поне според мен, да. Ами според мен така, ама... Сигурно, ако ни гледа някой сега, ще ги предизвикаме на дуел. Добре, благодаря ти. Да видим децата, които са най-близо от тук до сцената. Извинявай, че те прекъсвам. Какво правиш в момента? Шишче. Не те разбрах? Шишче. А, и това шишче как ще го направиш сега? Закачвам. Добре. А това го слагаш вътре, нали? В маслинката. А, така. Ето тук ти пи усилен труд. Какво искаш да ни кажеш ти? Ами аз правя шишче и не знам какво ще стане после. Гледам, че ти искаш да кажеш, нали? Значи аз правя шишче като шеф Андре Токев. Ага. И много ми хареса как го презентира и колко добре го направи. Според мен доста добре го направи. Да, и това шишче само си го държиш така и после си го хапаш, нали? Е, това е най-готиното. Еми добре, а този спанак тук? Ами, ще сложа малко, ще го кръпя. Защото виж, аз днес съм се подготвил и си взех попа, защото знаех, че тук ще има много спанак. И викам малко поне мускули, витамини, добре. Нещо, нали? Добре, ще сложа. Да, така, защото трябва нещо здравословно, иначе да. Не става. Иначе, кажи ми честно, кое обичаш повече, салати или да си купиш един хамбургер? Салати, нали? По-скоро, да. Салати. Много са много по-вкусни и мисля, че са по-здравословни. И според мен е? Да. Еми, добре. Иначе, откъде си ти? Кое училище? От София, 73-то СУ, Владислав Граматик. Понеже косата ти не мога да видя името, само Георгиева чета. Ема Георгиева. А ти си и приятелка, така ли? Да. Да. А, добре. И тя ни е приятел, да. И всичките сте си от един клас? Да. И си действате? Да. Добре, добре. И така ли задружно и в училище ли си помагат? Да. Я да видим ти с какво си готов. Каква салата ни направи ти? Ами, аз сам си я... Тук гледай камерата. Аз сам си я измислих. Каква е тази салата? Моцарела? Моцарела, спанак. Такова. Домати, черри, помидори. Гледам, че и меродийка си сложил. А? И такова. Браво. Молио има, магданоз и... Ама те си сърце ли ще ги ядете? Не виждам вилици нещо. И не знам, ще видим после. Да, те ще се обадат хората. Добре. Виждам, че тук наистина кулинарите са... Кажи. А, ти я направи вече? И горе-долу не обичам спанак, така че няма. А как се казва тази салата? Измисли ли име? Не. Зеленчуковото шишче. Да. Абсолютно, звучи много яко. Как се казваш ти? Ивана. Ивана. И ти много бързо направи тази салата? Не. Не просто. Вкъщи понякога остава ли ти време да направиш такава салата? Не. Не, нали? Сигурно залягаш много на ученето и още нищо не остава. Да, но... Я да имаме тук твоята приятелка. Ти вече поприключваш? Не. Гледаме, така си направила и хубава краска, така че нещата се случват. Здрасти! Аз съм Здравко, много ми е драго. Ти ли си талисмана? Аз съм талисмана, да. Как ги предразполагаш тия хора тук? С усмивка и затова да се дадат сметка, че здравословното хранене и забавление. Пред децата забавлението е много важен фактор и под формата на забавление учат много по-лесно. И като гледам от толкова витамини, какви мускули си направил. Е, това е. Малко имаше мутация в, как виждате, в обувките, ама нищо. Ама че, случва се. Понастъпват, а? Случва се нега. Обичат. Еми така трябва. Ти хапваш ли си салатки? Е, как? Здравко, ако не си хапа салатка, кой? Ама вечер слагаш и нещо, освен молим. Имаш предвид от вълшебите на битки ли?
Защото все пак правим и предаване за големи, не само за деца. Когато всичко е в границите, е окей. Нали? Така си трябва. Абе, било и здравословно, по 50-100 грама. Да, аз имам една приятелка, която време на 40 години и страхотна физика. Викаме, как така поддържаш? Тя каза, тогава, когато ми е най-сладко става от масата, може би това е трудното. Да, да знаеш мярката. Това е, да. Това е всичко, като се прави с мярка. Е аз така мисля, това е добре децата да го знаят, но най-хубаво е личният пример, това е. Ама, много голямо шоу, много голямо така купон. Атмосферата е много зареждаща. Винаги където има деца, както казвате на един наш професор, това е празник на живота, пиршеството е. Там може да видиш как децата се радват на живот. И да преоткриме дори това, плодове, зеленчуци. Така си трябва. Защото едно е да си мислиш, че трябва да живееш здравословно, а друго е да изпиташ удоволствие от това да живееш здравословно. Е, това е. Добре, благодаря ти, Здравко, и на мене. Скоро. Да много да запазиш кецовете, бели. Много се готини, това от твоята зимна колекция и ще ги. Супер. Супер, и ти си готин. Разбира се, това е канал 3, гледате Патарински лайф. Сега, последно, защото времето ни напредне и ще ни отрежат. Отиваме последно да завършим с едни деца. След което ще ядем салата, вие си сипете, ако имате нещо подходящо. Тук вече бяхме. Я да видим госпожите, да завършим с тях. Здравейте! Как сте? Прекрасно се чувстваме. Ма с тези малки кулинари тук, нещата няма как да се другоят. Така е, така е. Много приятен. Така като видях, вече май са се научили да ядат здравословно. Ами да, да. Като гледам, че са подредили зеленчуците в чиниите, предполагам, че са научили да ядат зеленчуци. Ама те, нали, и затова са тия детски песнички, зеленчуци, който не ядат, за да ги карат децата повече витамини. Да ядат зеленчуци и повече спанак. Точно това им казваме, че трябва да използвам повече спанака в блюдата. Така е. Добре. Искаш да кажеш нещо? С тебе ще завършим. Искам да кажа, че обичам мама. Това е много страхотно. А искаш ли да правиш салати като мама или правиш по-хубави салати от мен? Правя по-хубави от нея. А, така, значи майка ти е една щастлива майка. Здравейте. Здрасти, как си ти? Аз съм... добре съм. Какво искаш да кажеш? Че аз съм Иван. И правиш салати. Да, добри. Какви? Различни. Коя ти е любимата салата? Салата по-вегетариански. А, значи месото им... шопската салата. Искам да кажа на мама да прави салати хубави като мен. А, така. Сега и Никол. Ама Никол вече я чухме, да. Маришо. Дай да завършим с тебе. Никол си е Никол, нали? Добре. Здравейте. Здрасти. Направи ли ти твоята салата? Да, направила съм. Вкусна ли беше? Да. С витамини, то няма как да е друго. Да. Добре. Еми, да, Патарински лайф е предаването. Следете ни на сайта канал3.bg. Това е за сега. Тук видяхте, трафикът е засилен. Така че Патарински лайф е време да направи една салата и да се наслади малко на нещата. Останете с нас в програмата е Канал 3.